Аз съм Анелия Господинова, родена съм в Хасково, но живея в Търлици, провинция Бари, Италия. Фразата, която най-много обичам на италиански, която няма превод, смисъл, Google я превежда обичам те, но всички знаем, че обичам те на италиански е ти амо. Фразата, която те използват и е една фраза страхотна, за която можеш да използваш за приятел, за майка, за любим, е ти волю бене. Буквално преведено е желая ти всичко най-добро и всичко добро за теб желая. За тези близо 10 години в Италия, на какво те научи Италия? Да не бързам за никъде. Точността, която тук, примерно, като кажем в 7 часа, нали, ще те чакаме ли къде си, ти точно 7.00, нали, точност, те не бързат за никъде. На какво ме научи? На спокойствие. Там, поне в региона, където съм аз, живота е спрял. Никой за никъде не бърза. Всяко нещо ще се случи в точно определения момент, когато му е времето. Живота ти там в една дума? За в момента прекрасен. Как замина? Заминах като на шега. Майка ми замина в началото, преди 16-17 години. Действителността в България, с която тя се сблъска, бизнеса ни започна да запада. И тя реши, че иска да си опита късмета в чужбина. Като баща ми преди това, защото той цял живот е работил в чужбина, в Либия, Иран и Ирак, и сега беше като че ли тя се чувства, че е неин ред да замини, да преправи една пътека. В началото ходех само на ваканциите, на море, на плаж и виждах само хубавата страна на Италия, хубавата храна и екскурзии на цяла Пулия, където, нали, региона, където живеем. След това в университета тук, нали, си учих и след университета поработих малко и като на шега реших една сутрин, се събудих май месец и реших, че трябва просто да замина там при нея. Първо, защото ми липсваше ми баща ми, просто чувствах се сама тук и реших, че може би бих се чувствала добре там. Заминах, не знаех много италиански, знаех няколко думи италиански. Записах се, колкото и странно сега да звучи, имам завършен четвърти клас в Италия. Записах се на вечерно училище и започнах работа в един рибарски магазин. Всяка сутрин, фактически рибарските магазини отварят много рано сутрин и са до обед, работят до обед и са на всеки ъгъл. Там се научих как да правя салати, защото правяха всичко, как се отварят миди, как се обезкостява риба и всички тия неща в процеса на работа ги научих. И естествено езика усъвършенствах там. След това така се случи, че забременях и си останах за кратко вкъщи, докато сина ми беше на 3 месеца, когато започнах работа отново. Защото в квартирата, където бяхме ние, хазяйката ми беше дошла с баща си за през лятото. И помоли, помоли дали мога да хода с детето, с 3-месечно бебе, да гледам баща й. Вече детето като поодрасна и започна да ходи на градина, започнаха си подарох документите за една зала речивименти. Зала речивименти, това са зали в Италия, които се използват за кръщенки и за сватби и за годишнини от сватби, примерно за много специални събития. Тези зали са почти, не почти всички са извън града, защото те са огромни. Това са едни огромни паркове с много зеленина, типа с гора, с шатравани, с лабиринти от цветя, от храсти. Нещо изключително красиво и самата сграда е огромна.
аз отивах на работа в 9. До 12:30 трябваше масите и всичко да е изпънато така по конец и да е готово, защото там дисциплината е много стриктна. Гостите идваха около 2-2:30, примерно ако е сватба. И цялото това нещо приключваше в 3:30-4 сутринта. Работих доста дълго време и много ми харесваше. В интересни са, колкото и натоварен да беше графика, колкото и изморена да се прибирах, това беше едно преживяване страхотно. Но единственият проблем беше, че аз не си виждах детето. Имам един комшия, който живее до нас. Ми предложи, нали, той има пицария, ми предложи да започна работа в неговата пицария. Като сервит... Не, в началото като ми е чиниите. Колкото и странно да звучи, напуснах работа, която обожавах между другото, и започнах работа като ми е чиниите. Това продължи около 4-5 месеца, докато едно от момичетата, сервитьорката, напусна и аз заех нейното място. Доста дълги години работих там. Преди 3 години той затвори пицарията, защото се пенсионира и реши, че трябва да си вече даде почивка. И аз се прехвърлих в една друга пицария на работа. В момента там работя като сервитьорка и помагам в кухнята за антипастите. Като редувам, единия ден съм сервитьорка, на следващия път, който отида на работа, съм в кухнята. Защо антипасти? Защото изкарах курс за антипасти. Антипасти, това са един вид разядки, които се приготвят преди основното. Те присъства всеки ден. Абсолютно всеки ден. Историята е такава, че преди години, много години, когато по време на войната, на Първата и на Втората световна война, е имало глад. Буквално. Те не са имали какво да ядат. И единствено пастата ги е спасила. Макароните и спагетите. Спагети с доматен сос. В пицарията, в която работя, има много фотографии на тази тематика. Защо италианците ядат паста? И фотографиите са, нали, черно-бели от 20-те, 30-те, 40-те години. Бедни семейства, които се хранят с паста. Италианците, поне в региона, който сме ние, защото знам, че на север е много по-различно, отколкото при нас, италианците започват обяда примерно в 1:30 и го приключват в 5. Доста дълъг обяд с доста храна, много храна. Като първо, второ, трето, четвърто, пето, но всичко приготвено на момента. Няма нещо, което да е останало от вчера или от предния ден. Другото, основното, което държат, е пицата. Пица Маргарита. Това е базата на всички пици. Италианските клиенти са изключително капризни, в смисъл, че винаги си поръчват това, което няма в менюто, това, което не присъства. Примерно, пици. Да речем, пицата, която е, да речем, една обикновена капричоза. Пица, която присъства, има карчофи. Вътре карчофите са артишока, маслини и други добавки. Еми, те казват, искам една капричоза, обаче ако може нали, по-добре изпечена, до тук добре. И ти си записваш сега, ние си записваме. Кофтито е, защото ние си записваме на едно лище, нали, на командите, които имаме. И за една пица можем да изпишеме едно лище. Ма искам това да ми добавиш, ама това трябва да махнеш от пицата на мястото на това, което си махнал. Ма моля ти се, добави ми двойно повече маслини, нали? Или двойно повече моцарела, да кажем. И става един кошмар за пицаря, който приготвя пицата, защото той трябва да изчете, трябва да не забравя и да си приготвя. И когато вечерта е натоварена, защото всяка вечер е натоварена, и става и обърквация, и объркване, и недоволни клиенти, и се връщат пици и така нататък. Кога ти беше най-трудно? Когато баща ми почина. Когато баща ми почина, той почина на първата, след една година, след като отидах.
И беше някакъв шок за мен, защото никой не го очакваше. Просто така. Така се случи за 5 минути всичко. Това е най-големият ми шок и най-големият ми удар. Аз доста често казвам, че Италия ми е дала много, но ми е взела и много. Даде ми един прекрасен син, който го родих там, но преди това ми взе, една година преди това ми взе човека, който най-много обичах. Дали, той и майка ми. Бях изпаднала в една абсолютна дупка, да речем, в една голяма депресия. И за 40 дни, нали, където от смъртта на баща ми, бях качила около 12 до 15 кг. След това, нали, бременността ми, която протече няколко месеца след това, нали, се разбра, и цялата ми бременност, аз отидах в болница да раждам около 105 кг. При предишно тегло 56-57, в смисъл изключително много. Две години се опитвах да възвърна някаква форма, започнах обаче да се задъхвам. Имах изключително здравословни проблеми, не можех да изкачвам стълби, схващаха ми се мускулите на краката. Нали, бях станала 86 кг, което, нали, пак е някакъв рекорд, нали, личен, обаче здравословното ми състояние се беше много влошило. И съвсем случайно в града ни откриха представителство на Naturhaus, които мога да говоря с дни за тях, които аз така от любопитство, нали, бяха си сложили някаква брошура, че имат биопродукти, които спомагат за метаболизма на човек, и биха могли да помогнат, примерно, за възстановяване на теглото, което изключително съм скептична към... Аз изключително, по принцип, съм скептична към тези продукти, които може да има слепинки, да отслабнеш, ама да се храниш така. Докато няма спорт, няма как да станат нещата. Но в крайна сметка реших да опитам и влезнах просто да попитам от любопитство. И те ме прегледаха, защото винаги присъства в този център доктор, който те преглежда всяка седмица. Нали, той всеки ден е на работа, но ти всяка седмица си правиш контролни прегледи и те преглежда. И ми казаха, че мога да опитам за 2-3 месеца. Ако не съм доволна, винаги мога да се откажа. И така, за първия месец свалих 12 кг, които дори не разбрах как ги свалям. Направиха ми диета. Да кажем, диета е много, много странно, защото аз се хранях по 5-6 пъти на ден и се хранях с абсолютно всичко. След около една година и половина-две ми се обадиха и ме помолиха да стана рекламно лице на Naturhaus. Просто защото съм първия клиент и резултатите са били фантастични по тяхния стандарт. Не успя да свикнеш? С жегата. Не мога да свикна все още с жегата. Региона, нали, Бари, Пулия, нещо страхотно е там, но обожавам Пулия през пролетта и есента. Юли и август, сезона на туристите, когато идват толкова много туристи от всякъде по света, изключително много руснаци, англичани. Много, изключително голяма жега, изключително много е топло. Нали, 40 градуса, 42 градуса, но при нас всичко е камък. Всичко е мрамор и този камък и мрамор, като се напекат, става нещо кошмарно. От една страна е хубаво, защото после пък така става, че до декември не ти се налага да включваш печка. А от друга страна, лятото, просто двата месеца през лятото са кошмарни. От 365 дни в годината, 320 при нас е слънце. Много от гаражите са пригодени за живеене.
Значи в единия гараж може да се паркира колата, пък в другия може да си живеят, да речем, някакво семейство, по-възрастни хора. Гаражите са направени с кухня, легалце, нали, трапезария нещо. Тези 25 квадрата, значи те оползотворяват всеки един квадратен метър свободен, който имат. Защото жилищата им са кът. Живеят масово под наем. Не обичат да си купуват жилище, не обичат да влизат в кредити. Сега могат да си купят жилище, ако имат събрани пари. Италианците са хора, които събират масово пари, които работят и вкарват всяка една стотинка в банка. Защо го правят? Заради сватба, за да не могат да направят сватба, ако примерно едно семейство има дете, иска да направи сватба на децата си, или батесимо. Това е кръщенка, която... Толкова ли е скъпо? Да, изключително е скъпо. Една сватба, значи менюто, където преди това споменах в зала Речи Вименти, където работих, New Lions, се казва. Менюто започва от 180 евро на човек. Нагоре. И е изключително, значи, като си представиш една сватба от 200 човека, за какви пари става въпрос? А за образование не събират ли? Събират, да, за образование събират. И цял живот италянецът събира пари за децата си. Това е масово. Може би това е нещото, което аз се научих да го правя сега, когато имам и дете. Започна да събираш, да, пари в банка? Да, всяка една стотинка, която имам излишна, отива там. Липсва ли ти България? Понякога да. Честно, България ми липсва много през зимните месеци. Не знам защо така се получава. Може би защото през зимните месеци при нас по-малко туристи, по-малко хора. И има 2 месеца такъв дъждовен период, малко депресиращ. И да, доста често тогава мисля за България. Как я виждаш България? Какво ти прави впечатление? Променена, може би и различна. Защото на мястото, което живея, се чувствам като в друга епоха. Просто защото обстановката е такава. Всичко е старинно около мен, всичко е запазено старинно. Дори къщата, в която живея, 800 годишна, биш манастир. всичко е изключително различно. И когато си пристигна, примерно в София, когато кацне и кака ми дойде да ме вземе от летището, за части от секундата изживявам някакъв културен шок. Големи сгради, лъскави сгради, много хора, много коли, големи улици, широки пространства. При нас няма широки пространства, липсва пространството. Има паркове, но липсват тези огромните паркове, които са тук. Сградите, които са при нас, са с много тясни улички, колкото една кола да мине, и те са еднопосочни. Аз с комшийката ми, която е от другата страна, където живее, защото от едната страна живее на булевард, нали, двупосочна улица е и е булевард, нали, това се води булевард, а от другата ми страна, фактически на апартамента, в който живеем, е кухнята ми, спокойно можем да си даваме здравей с нея през терасите. Намираме се в Терлици, в старата част на града. Моята къща е малко по-назад. За мен така изглеждат всички градове в Италия. 80% от града изглежда по този начин. Няма тротоари и колкото и странно да звучи, това са улички, по които минават коли. Движат се мотопеди, колела. В момента е обед и няма никого. По простата причина, че магазини и абсолютно всичко затваря след 1 часа и отваря след 5:30 след обед. Обикновено по тези улички през летния сезон, късно вечерта или рано сутринта, има множество художници, които рисуват различни пейзажи. Виждате терасите колко са близко.
повечето тераси са шахматни, защото ако си подадеш ръката от едната и от другата страна на улицата, съвсем спокойно може да се направите здравей с кушиите, които са отсреща. Къщите, които виждате около мен, са на около 500, 600, 700, някои достигат до 800 години. Интересното на конструкцията е, че самата сграда е самата стена на сградата е 90 см широка, а вътрешните стени на сградите са отново по 90 см широки. Изградени са изцяло от камък. И всяка една врата, която виждате, е обитаема и се качва на втори етаж. Обикновено сградите са по два етажа, рядко са по три етажа. Или влиза в друго жилищно помещение, което се казва пианотера. За съжаление, проблема на пианотерата е, че няма светлина. Жилището може да е от порядъка на 50, 60, 100 квадрата, но само предната част има малко прозорче или светлината влиза директно от вратата. Вътрешните стаи нямат прозорци. Горе-долу да си представиш колко са тясни уличките, но това са сградите. Това е правено с цел сградите да са толкова близко заради жегата, да си пазят сянка една на друга, когато слънцето вече зависи къде е. Другото, което е интересното, че при нас сградите няма по-високи сгради от 4-5 етажа. Колкото по-на юг, толкова по-ниски са сградите, именно поради жегата, защото като напече слънцето, на горните етажи то просто не се диша. И няма нищо по-високо от църквата. Нещо, което ти прави впечатление, когато си привереш насам? Хората? Сякаш града се е Хасково, сговоря конкретно за Хасково. Все по-малко и по-малко хора. Хасково е един прекрасен град. Аз много го харесвам. Сякаш и много... На мен ми изглежда чист. Не знам, нали, може би някой сега ще ме опровергае, но на мен ми изглежда един чист, подреден и хубав град. Но хората сякаш няма ги. Не е както преди 10 години. Сякаш беше по-пълно. Повече движение имаше, повече хора. Много от моите приятели заминаха за чужбина и не съм ги виждала с години. Защо заминават за чужбина? Знаеш ли, сега и аз си мислих наскоро това. Мисля, че повечето от приятелите ми заминаха за чужбина, когато им се родиха децата. И си мисля, че това е основната причина, поради която, заради децата. Заради децата, защото искат, може би, по-добро бъдеще, както и аз искам по-добро бъдеще за моето дете. Града, в който живея в Италия, е един изключително спокоен град. Въпреки емигрантската вълна, която пристига сега, вече намаля, нали, с новите закони, които влезнаха, не се страхувам детето ми спокойно да застане на пътя и да играе. Терлиция е един град, в който децата играят свободно навън от 9 вечерта до 2-3 сутринта през лятото, поради жегите. Разликата между деня и нощта у нас, когато нощта се превръща в ден, а деня се превръща в нощ, в момента е хълзно. И е малко след полунощ. Времето е изключително приятно и хладно. Сина ти какво знае за България? Сина ми сега ще започва в българско училище. На 80 км от нас откриха българско училище и те му изпратиха учебници.
Еми, опитваме се да... На него много му харесва, примерно, когато е в България, да ходи на къщата на баба ми, която вече, за съжаление, не е между живите, но и се радвам, че той се запозна с нея, макар и по-малък, когато беше. И му харесва много там. Много му харесва... Всяко едно нещо е ново за него. Дори допира с земята, допира с градината, с животните. Всяко едно нещо е ново за него, защото няма къде да го види там, в Италия. Какво знае друго за България? Знае, че майка му е родена тук. Казва, между другото, че е роден в България, а е роден в Италия. И му харесва тук ужасно много и постоянно пита кога ще се връщаме тук да живеем. Имало ли момент, в който си съжалявала, че си заминала за Италия? Да, има. Имало е моменти, да. Когато отидеш да живееш на едно ново място, много е важно да си намериш средата, може би. В началото ми беше трудно да... Може би защото имах езикова бариера, ми беше трудно да контактувам, да си изграда приятелства. На първата ми работа, като в пицария, се запознах с едно момиче, Бренда се казва, това е най-добрата ми приятелка. Италианка? Да, италианка. И да, милион пъти съм казвала, ти просто не си италианка, тя просто има друг менталитет, да кажем така. Какво имаш предвид? Какъв е менталитета на италианците? Ами, жените не допускат чужденки много и чужди... Приятелства. Защо? Да. За много от италианците, които не са пътували в чужбина, не са работили в чужбина, е странен факта, че примерно аз или майка ми или някой, който иде, ще си остави семейството и ще отиде да работи в друга държава. Защото една италианка никога не би допуснала това нещо да се случи. Какво е България за теб? За в момента една мечта. Детство. Ако трябва да направя асоциация, България е моето детство, което беше прекрасно тук. Може би един ден ще се върна, може би един ден ще продължа някъде друга да извън Италия, може да си остане в Италия. България е България. България е сърцето ми.